Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме една пратка Сингапур, която идва в това състояние. Дано всичко да е вътре здраво. Защото е лед лампи за... То не е лампи, а всъщност против мъгла, така да се каже, лед за количка. Тъми. Интересното е, че старите изгоряха след 3 години, може би, служба. Така, за нашите братя от Китай, ето вижте, това е положението, дано вътре да е здраво. Тук е ударена. Изглежда здрави. Нали? Да. Да, това имаме друго. Това имаме две планки за закрепване и болчета. Аз съм много доволен от тях. Значи на габарити и на къси работят ето тези кръгчета или ангелските очи. На дълги съответно и отделно, когато имам нужда, пускам отпред лупичките. Светят много добре. Това е синьо или ай синьо, така да се каже. А това е бяло. Много добре светят. Настроени, издържат на влага, просто няма грешка. Пак ви казвам, около 3 години, може би 4 години трябва да проверя последно кога ги монтирах, но перфектно, имам клипче как изглеждат, нали, в, монтирани в колата. Ми това е от мене, радвам се, че дойдоха, радвам се, че гледате клипа. До нови срещи и чао, чао!